Здравейте, приятели! С голямо удоволствие показвам това прекрасно място в сърцето на Сакар планина. Тук провеждам екскурзия, която е тематично свързана с долмените на планината. Намираме се в местност Бялата трева, където се намира големия или царския долмен. Втория по големина в България. Виждате, двукамерен. Много красиво място. И времето днес е изключително подходящо за туризъм, затова сме на места, където виждаме развитието на човешката цивилизация по територията на днешна България повече от 3000 летия назад във времето. На този долмен се стига от село Хлябово в рамките на около 4 км пешеходен преход. Изключително красиво място. Поздрави от нашата група. От Сакар планина и красивото слънце, което е обряло над нея, и от големия или царския долмен в местност Бялата трева.